вибрирам, възхитена от земното яйце. Колко космическо е престъплението ми срещу непишещите. В окото пърха непорасналото пиле. Като съм чуждо куковиче, ще мога ли да се люлея върху коляното на общия ни Бог? Свободен да избирам себе си, завит с небе, като с човешка кожа. Аз ще маркирам пътя на невинния да може да достигне до лъжите. Под него белите криле ще ронят пух, за да следят посоката на грешни. С стъпки ще рисувам графики, които само слепият ще види. Сред аксиомата на времето ще дочуя в тишината как всички блудни синове се връщат в стадото. А аз сега излизам, за да ме впримчи свободата. Болката ми е роза, без бодли. Отвън, отвътре е бодли без роза. Болката. Кой може да разкаже розите на ум? И кой може да разкаже бодлите на глас?